3 факта защо използването на професионална фирма за цялостно почистване на имот е препоръчително. Първи. Безупречна чистота. Професионалните почистващи екипи са обучени да отстраняват и премахват дори най-трудните замърсявания и наслоявания. Резултатът е безупречно чисти стаи и пространства. Втори. Здравословна среда. Чистите и хигиенични помещения са ключови за здравето и благополучието на жителите и служителите в дома или офиса ви. Професионалното почистване намалява риска от алергии и заболявания, свързани с замърсяванията на въздуха и повърхностите. Трети. Спестяване на време и усилия. Професионалната фирма поема отговорността за поддръжката и почистването, освобождавайки вас и вашите служители от необходимостта да се грижите за този аспект на живота или работата си. Свържете се с нас и